Здравей, чат! Запомняш ли негативните отзиви, когато си говорим? Да, разбира се. Помня, че обсъждахме някои отрицателни реакции по отношение на определени продукти или услуги. Ако искаш да се върнем към тях или да ги разгледаме по-подробно, кажи ми. Един негативен отзив от преди години може все още да се появява в AI отговори, когато хората питат за твоя бранд. Защо? Защото AI не гледа само сайта ти. Той чете ревюта, директории, социални мрежи и всичко, което други хора казват за бизнеса ти онлайн. И ако едно и също оплакване се повтаря на няколко места, AI може да го приеме като сигнал, а не като единичен случай. Затова не е достатъчно просто да събираш повече ревюта. Трябва да следиш какво казват старите ревюта, как отговаряш на тях и каква история изгражда интернет за твоя бизнес. Защото в AI търсенето, репутацията ти вече е част от оптимизацията. Свържи се с нас, ако бизнесът ти има нужда от AI оптимизация.